Аз съм Тимоня БГ, не съм карал отдавна този скутер, даже малко съм го разглобал, защото наложи ми се да го разглоба, даже няма никакви пластмаси, това е Ямахата, ако не се сещате, не е Пежото. Да, се возим, защото не съм карал дълго време, просто липсваше ми карането и да, просто липсва ми, знаеш къде какво удоволствие, се качим отново да го подкарам, днеска хубаво време, четвъртъчно, предваканционно, да, аз съм скоро вакансия, от утре, други ден. Да мога ви помолим да харесате видеото, да се абонирате за канал, като ударите камбанката. А сега, каране в калта, любимото ми. Ето тук съм имам приятел, обичам да катериме, това е тук малко е стръмно. Обичам го катериме, сега даже с вас. Много готино, Олеле, ми е кеф, не съм карал близо 3 седмици. Съм карал, последно карах, изкалях го и щупих една от пластмасите, защото ударих с вратата. Преди да се прибера и стана малко мазал. Падам! Помощ, кога стане падам? Не се отепах, това е много добър принос. Еба, сега ли намери да угастиш? Нещо тропа. Нещо стана. Бате, тъмън исках да се нарадвам за повозим. Мамка ми бе. Съм на някакво бунище. Какво му стана? Замериса на гума на съединител, сигурно. Нещо пак се преба. Тъмън малко контент. И сега ритане. Аре запали, ти, ламарината къде си? Боля ме крака. Малко ще му припомпам бензин. Тези неща са важни, не трябва да ги губа. Аз ги губа, разбира се. Явно няма да качвам това издана горно, защото едно кило бензин съм осипал само колкото да има се повози малко. Да. Не е работил, още студен. Не съм го разгрял. Ако е топъл, никой няма да угасне. Как носи гумата отзаде, леле. За нова гума съм, то кросова, тъй че скоро може да налупим някаква кросова гума. Ще е много интересно. Виж там, те лоши хора режат дървата и съсипаха пътя. Сега ще го ходим да видим как е съсипан пътя, разбира се, защото ми е интересно. Леле, па то коловози, бе. Леле. Ще карам тук по полето. Тук ще мога мина. Въобще аз, бати, кой е къв коловоз, бе. Леле, това трябва да слезем да го видим. Сравнение кръка ми. Тук, да. Бати големия коловоз. Замушта, бе. Между коловозите се мушка. Ще карам в коловоз. Това никога не го правете, аз го правя, виж.
Значи, сметай, наравно с скутера, гледай. Карам си в коловоз, нищо не мога да се случи с мене. Само да се утепам, да се пребия, разбира се. Давай, знам, че можеш, качвай се. Това, това е машина, това е Ямаха. Тук само джугани минават, но и скутера, Ямахата минава. Айде пак, коловоз ме твърлиме. Мазало, те са направили, какви сте тези хора. Ако не си оправят пътя, тук ще ги съда. А сами кажете, как трябва да мине човек през това? Ще заобиколя през полето. Що там? Трябва да се върна. Или... Да рискувам ли? Ще рискувам, басо. Веднъж се живее! Леле, гледайте как си изразява и гората. Това е чудо. Върти гуми! Гад скутеров, като върви като нов. И още нагоре. И да ходим на една пейка малко да поседнеме. Ох, скутера ми навява добри спомени, разпускам. Не съм карал 3 седмици, близо сте толкова некъде. Май съм за нови накладки, как се кръват. Ето. То няма као дори по гумата, то няма пластмаса къде погледнеш, то аз ги разглобих. Но да, това е края на клипа, тук има едно слънце, къде ми бърка в очите. Се видим в следващия клип. Да, чао!